Днес е 7 март 2025 година, прекрасен слънчев ден, навън е около 20 градуса. Пътувам към офиса и обмислям една идея, която с помощта на мои клиенти, земеделци, приятели ще я реализирам. Очаквам, че ще се получи нещо доста интересно, така че останете с мен. Когато стигна офиса, ще ви разкажа още повече. И така, да ви се представя накратко, аз съм Теодор и съм представител на фирма Пестицид за района на Русе. Както ви казах преди малко, имам една идея и благодарение на мои клиенти, земеделци, приятели, реших да я осъществя. Става въпрос за опит. Опит на две локации, съвсем различни. Едната се намира в Сливополе, другата е в село Писанец, в двете землища. Ще тестваме нашите сложни течни биостимулатори от гамата Екстрафорс. Ви разкажа малко и за самите блокове, на които ще направим тези опити. Блок номер 1 в землището на град Сливополе намира се тук. Може да го видите. Достъпът е абсолютно лесен. През цялото време може да ходите и ви да наблюдавате, ако имате интерес. Та какво за него? Блока е 300 декара, от които 200 ще бъдат напръскани, 50 или 100 ще бъдат оставени контрола. Съответно ще ги наблюдаваме от едно и също място, за да добим представа пръскано, непръскано, как изглежда едно, как изглежда другото в времето. Сорта пшеница е Авеню C2. Тук интересното е, че сидбата е направена на 9 октомври 24, 650 бройки на квадрат. Обеззаразена е пшеницата с дифеноконазол. Предшественика е слънчоглед Clearfield Plus. Обработки 2 дискования, почвата е чернозем, било е влажно по това време, когато са сяли, като са натурили предсеедбено с ДАП 15 кг на 7 октомври. Кога е валяло и общото сумарно количество дъжд, там е 250 литра от септември до сега. Като имаме и 30 см снежна покривка, която се стопи на 4 март. Сега да ви кажа и за другия блок. Там нещата са много по-различни и като цяло опита, аз очаквах, че ще бъде просто опит. Две пшеници в еднакви условия приблизително. Ще видим какво ще стане. Обаче се оказа всъщност, че на втората локация, в землището на село Писанец, нещата стоят по друг начин. Приликите са много малко. Първата прилика е пшеницата е пак Авеню C2. Почвата е чернозем, също прилика и има 2 дискувания преди сеитба. Обаче оттам нататък почват и разликите, което да, чудесно е, нека да има разлики и това всъщност е смисъла на целия опит, че на 2 различни локации, при 2 съвсем различно отглеждани пшеници, нещата да видим как ще изглеждат. Авеню C2, но ето е първата разлика. Тук обеззаразяването е с нещо интересно, като комбинация. Флоксапироксат с тебуконазол. Аз се изненадвам, защото до сега такава комбинация не съм срещал, но нека да има и такива комбинации, нека да видим, може би пък се окаже добра комбинация за обеззаразяване. Така че ще наблюдаваме. Сеитбата тук е извършена на 17 октомври. Разликата е 8 дена спрямо първата локация. Влага вече е нямало. Толкова много, може би е имало някаква малка. И е извършена на 620 бройки на квадрат. Предшественика тук е слънчоглед отново, но този път технология Експрес. Тук идва и много голямата разлика в торението на втората локация спрямо първата, а т.е. 10 кг МАП, които са вкарани на 12-13 октомври 24, но сега, т.е. сега след нова година на 13 февруари са вкарани още 20 кг амидас. Има. Храна има. Влагозапаса. Интересно също и там. От септември до сега са паднали 320 литра дъжд
И също имало сняг, снежна покривка от 40 см сняг, който се стапя на същата дата, каквато на първата локация, т.е. на 4 март. Та, уж щяха да бъдат две пшеници просто за опит, то се оказаха две съвсем различни неща. На едната имаме дифеноконазол безразително, другата фуксапироксат с тебуконазол. Странно, но интересно. Освен това, на първата локация 15 кг ДАП председбено и тепърва се хвърля 15 кг нитрат. Докато на другата имаме 10 МАП председбено с 20 кг амидас на 13 февруари. Изключително става интересно. Ще ви запозная с двете локации. Сега ще отида след малко там. Първо на първата, после на Писанец. И ще видите самите блокове. Блок номер 2 е по-голям, той е 520 декара, като 200 ще бъдат напръскани. Пак ще има оставена контрола задължително, за да видим как се държи пшеницата напръскана и ненапръскана, какво помагат тези течни наши биостимулатори. И ще наблюдаваме. Интересното е, че ще бъдат и двата блока пръснати с един и същ продукт и ще ви покажа какво се случва на 7-я ден след пръскането, на 14-я ден след пръскането. Ще засичаме дали има паднали дъждове. Преди самото пръскане ще направим един по-обстоен оглед на самия посев. Било то какви плевели има, какво е състоянието на пшеницата, братене, неприятели, всякакви неща. Ще ви покажа и едно извадено растение от всеки един от двата блока, за да видим в момента корената система преди пръскане, братята колко са и така нататък. Отивам. Смятам, че ще ви бъде много интересно, защото в главата ми опита беше, ще пробвам на две места да пръснем две пшенички, пък ще видим какво ще стане. То се оказа всъщност, че ще е нещо тотално различно. Моята жена ме пита за какво се хващаш да правиш такива видеа и за какво изобщо го правиш. Та и казах, как ще кажа и на вас, първо, защото аз съм виждал как работят нашите продукти, вярвам, че са безкомпромисни, наистина след тяхното пръскане пшеницата изглежда по друг начин и добива е съвсем различен спрямо ненапръсканото контролата, която е оставена. Второ, искам да го докажа. В смисъл, искам да го снимам през цялото време, да видите видеа. Скровайки с пространството по най-различни социални мрежи, засичам много реклами на продукти, но те са и на картинка, т.е. пише много интересни неща, наистина, но дали е така? Не знам. Искам да видя. На някой пише доказани резултати. Дария, ама къде ги доказаха тези резултати? Не мога да намеря. Затова искам и аз да опитам, и аз искам да докажа, че продуктите не работят. За себе си съм сигурен, спор няма, но идеята е вие да видите. И дано главният агроном да даде необходимите климатични условия. Нека да е една хубава ползотворна година, за да видим наистина и добри резултати. Отивам сега. Ще снимам, ще ви покажа. Ще обобщя накрая всичко и се надявам наистина да ви бъде интересно. В момента съм на първата локация, на която ще направя опит. Намира се в землището на град Сливополе. Нивата е 300 декара, от които 200 ще бъдат напръскани, 100 или 50, в зависимост от стопанина, ще оставим контрола. Ще забия табела, маркер или каквото и да било, къде точно на границата между пръскано и непръскано, за да се види и да мога да наблюдаваме резултатите. Обобщена информация за самата нива. Почвата е чернозем. Сидбата е извършена на 9 октомври. Било е влажно по това време. Сортът е Авеню C2. Предшественика е Clearfield плюс слънчоглед. Председбено са хвърлени 15 кг ДАП. Предстои да бъдат хвърлени още 15 кг нитрат всеки момент, в смисъл в следващите 2 до 3 дена. Като влагозапас от септември до сега има 250 литра.
като има също така и 30 см сняг, който се стопи на 4 март. Блока представлява това. От тук отивам на втората локация, където е нещо съвсем различно. Ще видите, когато стигна там, ще ви покажа за какво става въпрос. Намирам се на втората локация, на която ще бъде извършен опит. Блока представлява това. Близко е до пътя. Лесно се достъпва. Който иска може да дойде да го наблюдава също. Смятам всеки път да го наблюдаваме от тук блока. Като ориентир ще ползваме онези храсти там. Може да са нещо като маркер. Набързо ще обобщя с каква информация разполагам за блока. Почва чернозем, 2 дискования при сеитба. Пшеницата е Авенио C2, предшественика е експрески слънчоглед. Пред сеитбено са вкарани 10 кг МАП. На 13 февруари са вкарани още 20 кг Амидас. Отивам обратно към офиса, за да обобщя информацията до тук. Както и да ви кажа какво предстои в следващото видео, какво ще видите, с какво ще ви запозная. Има интересни неща, останете с мен. И така, пак съм в офиса. Да обобщим какво има до тук. 2 пшеници, това е еднакви сорта, Авенио C2. 2 еднакви почви. И до там. 2 дисковани. От тук нататък, какво предстои, ще бъда пръснат с един същ продукт, но на блок номер 1, който е в землището на град Сливо поле, този продукт ще бъде пръснат соло, самостоятелно, докато в землището на село Писане ще бъде пръснат заедно с първия фунгицид. Това ще бъде разликата на момента на приложение, може би, не знам. От тук нататък ще наблюдаваме, ще присъствате на самото пръскане. Максимално детайлно ще се опитам да ви запознавам с нещата, как вървят самите опити и ще наблюдаваме. Ще има второ пръскане, със сигурност. В смисъл, второ влизане с листен течен биостимулатор, като ще преценя на момента дали ще бъде същия продукт, ще го повторя, или ще сложим нещо друго спрямо изискването на самото растение по време на вегетацията и на развитието му. Дано климатичните условия, пак да кажа, главният агроном да им даде хубава година и остава да наблюдаваме. Останете с мен, гледайте. Мисля, че нещата са интересни и се заслужават да се проследят. И нещо важно, което забравих да кажа. Ако някой си препознава собствената технология на посева с една от двете локации или просто е любопитен също да си проведе такъв опит за себе си, да види дали нашите продукти работят, може да направите поръчка на телефона, който оставам по-долу, или на имейла, който ще намерите също под видеото. Харесвайте видеото, абонирайте се за канала. До нови срещи!